Какво да правиш? Добър ден, уважаеми зрители! За тези, които не ме познават, казвам се Боян Ранделов и днес имам удоволствието да бъда водещ на едно предаване, за което трябва да сме благодарени най-напред на управителя на телевизията, господин Евгений Тодоров, заради любезната му покана да дойдем днес тук. Но най-много би следвало да сме благодарени на господин Димитър Хаджипетров, знаете го всички, наш зрител, бивш кмет на район Централен, който поде темата, една тема, която общо взето не е добре разработена, но тя е известна, въпреки че напоследък е позабравена, а именно съдбата на така наречените белогвардейци. Това са една група хора, една общност, по-добре знаете от мен, която в тежките години след болшевишката касапница намира своята втора родина и своето убежище в различни места по Европа и света, но една голяма и компактна част намират своята втора родина именно тук, в нашата страна България. Вие знаете отлично моите възгледи и за комунизма, и за марксизма, и за фашизма, и за национал-социализма, както и за тяхната символика и техните символи. Уверявам ви, че и моята гостинка споделя тези възгледи. Затова ви моля, уважаеми зрители, спестете въпроси в тази тематика, а да се концентрираме върху темата на днешното ни предаване, а тя в момента я задаваме — нелеката съдба на белогвардейските емигранти, тяхното успешно интегриране, техния принос за културата и живота в нашата страна и, не на последно място, заслугата на българския народ, който ги е приел като свои братя и сестри, като свои родни братя и сестри, и който е приел не само тях, разбира се, и други емигранти от войните, но днес ще говорим само за тях. И позволете ми да ви представя нашата гостинка, госпожа Елизавета Александровна Адамова. Добре дошла. Добър ден. Радвам се, че приехте поканата, която е внучка и по майчина, и по бащина линия, именно на такива емигранти, и с която се надявам да направим един интересен и приятен разговор, разбира се, и с вашето участие. Но, стига съм приказвал, нека да дам думата на госпожа Адамова, с която по-късно ще кажа какво ни свързва. Позволете ми да я наричаме така, както винаги съм я наричал — Лиза. Скъпа Лиза, предлагам да започнеш с това: къде си родена, кои бяха твоите родители, кои бяха твоите дядовци и малко повече за себе си. Аз съм родена в Пловдив и затова се броя, че съм пловдивчанка. Майка ми е родена в Брезово, бащата в село Варвара. И така че и те са родени тук в България. А дядовци ми и баби дойдаха от Русия на 18-20 година. Аз не мога да кажа точно кога. И те бяха първото в Турция. И след това се преместиха в България. Тук се запознаха. Ожениха се. И ние колко години, от 20-та до 56-та година, те живееха в България. Съответствено аз живеех в Пловдив. Тоест, ти си пловдивчанка. Да, аз съм пловдивчанка и ако ми пита някой откъде си, аз винаги отговарям, че аз съм пловдивчанка. И че съм родена тук в майчиния дом, така че аз съм тук. За разлика от много други. Уважаеми зрители, госпожа Адамова беше много притеснена дали ще говори добре български. Както сами се убеждавате, тя говори не само добре, тя говори пунктуално и граматически по-добре, може би, от половината от нас, за което заслужава, разбира се, нашето уважение. Заповядам. Аз не знам как спазих български език, защото когато се преместихме в Русия, до 90-та година, всяка втора година идвахме в България. Бащата и майка ми не можаха да забравят България. И баба ми и дядо ми също много тъгуваха по България, защото тук минаха най-хубавите им години. Разбира се. Младостта и... Аз не мога да кажа, че беше много лесно за тях. Обаче те свикнаха, поемаха българската култура,
работеха тук и те се чувстваха на място. Обаче не мога да кажа, все пак Русия им остана родината. Но обичаха и Русия, и България. Обичаха и Русия, и България. Уважаеми зрители, мисля, че е време да ви кажа какво ме свързва с госпожа Адамова. Когато нейният дядо се установява в България, това е първите месеци след тежките събития в Русия, които дадаха отпечатък в историята на, не само на Русия, тази велика държава, но и на целия свят, той става приятел с моят дядо, на когото аз съм кръстен, Бончо Ранделов. Любопитното е, че техните деца, т.е. нейната майка, дъщерята на нейния дядо и моя баща са родени през няма и два месеца. Баща ми беше роден през ноември 1927, а нейната майка е жива и здрава и е родена през януари 1928 година. И двамата израстват от най-ранната си възраст като брат и сестра, да. И се обичаха до последно. Ходиха си на гости, същите чувства храним и ние, техните деца, един към друг. Та оттам идва и нашата връзка. Пак казвам, не бива да правите някаква връзка с моите отношения към античовешките режими и моите отношения към руската култура и руската човечност. Така, да продължим. Ще помоля режисьора да покаже първите 5 снимки, за да поясним на зрителите тези, Ончо, ако обичаш първите 5. Е, докато режисьора ги намери, може да продължим с това. Колко време си била в България преди да заминеш за Русия? Аз заминах на 7 години. Ходих тук в забавачница и първото време ми беше много трудно в Русия, защото аз говорих с български акцент и много ми се смееха. Отец Неофит. Така че един авторитетен, като цялото наше свещеничество, между другото, човек, който е не само духовник, но и човек, който помага и в други направления. Така, другата снимка, която видяхте, това беше дядото на нашата гостинка, като курсант. До него беше един изправен човек.
Моята баба беше медицинска сестра на този кораб и те там се запознаха и след това вече бяха заедно и в Турцията и заедно се преместиха в България. Така е историята. Това, уважаеми зрители, както виждате, е една най-обикновена, тя всъщност не е много обикновена, защото е свързана с много човешки страдания, с много мъка, с в известен смисъл и късмет и щастие, че човека, т.е. нейният дядо, е успял да се спаси и в крайна сметка не е последвал тежката съдба на своите колеги, на своите... Цар Симеоновата градина, оттам е тая снимка. И ти си на годинка и... Годинка и три месеца. Не, две години и три месеца съм. Детенци си, още с панделка. Да, с панделка и на ръцете. И на ръцете на... Цвета... Не, че сега няма, но много от фамилиите се обезличиха, за да станем свидетели в следващите десетилетия на Иванов, Петров, Харламов, Сергеев и Степанов и така нататък. Но да не се отклоняваме, да продължим по-нататък с вашата съдба. Вие живеехте в... т.е. живели сте на улица Христо Геданов. Да, на стария Христо Геданов. Много съжалявам, че събориха нашата къща. Жалко. Защото ако щях да я видя, повече можех да се върна в детството. Сега само в двора, когато идва някой от моите познати или роднини, децата, винаги ги водя там и им показвам двора, където мина моето детство. Много мило. Жалко, че се е съборили, но интересно ще бъде да... Уважаеми зрители, искам да ви призная нещо, което е много мило и за мен. Нейните деца, децата на Лиза, се казват Катя и Георги, а така се казваха моите родители, Бог да ги прости. Децата на моя брат също така се казват Катя и Георги, са кръстени на баба си и на дядо си. Моите деца се казват Георги и Елица. Този път малко различно решихме, но просто много дълбока дружба, много голямо приятелство ни свързва. И да продължим, 56-та или 7-та вие заминавате, когато умира Сталин, и когато Никита Сергеевич Хрущов оглавява комунистическата партия на Съветския съюз, знаем, режима не се е сменил кой знае колко, но се отваря до някъде живота. Настъпва едно сравнително спокойствие и така до голяма степен напуска страха огромна част от съветския народ и някак си започва един старт на надеждата. Тогава Никита Хрущов отваря границите, нещо немислимо по времето на Сталин, за всички емигранти и наследници, техни наследници, които желаят да се върнат в родината, защото в първите години след войната, сами си досещате, Съветския съюз има нужда от специалисти, лекари, инженери. Пропуснахме да кажем твоите родители, които са родени в България, какви са по образование. Те се завършиха Пловдивски медицински институт, бяха лекари и работиха преди да тръгнат в Мадан. По разпределение? По разпределение. Майка беше терапевт, а бащата беше хирург. А в последствие майка ти е кардиолог? Също така стана кардиолог в Русия, а бащата остана като хирург. Да. Така, и да преминем към следващите перипетии, така да кажем, вашето заминаване за Съветския съюз, след като Хрущов отваря границите. О, това беше нещо ужасно, да ти кажа. Защото не знам колко семейства бяха и ни събраха в един ешелон. Няколко вагони бяха с хора, а след това бяха вагоните с нашия багаж. С нас беше един като магазинчик, един вагон като магазинчик, където се продава хляб, не помня какво. И аз не мога сега да кажа какво обещаха на моите родители, къде да ги закарат. Обаче на границата,
казаха, че ни изпращат в Казахстан, в едно село. Това е в пустинята? В пустинята, да. Колко пътувахме, аз не мога сега да кажа. Аз бях малка, обаче това беше нещо ужасно. И ни докараха ни в това село. Нямаше нито жилище. Къде живеехте? Къде се устроихте? Нищо нямаше. Предлагаха ни едни мазанки, където с нашия багаж изобщо не можахме да се наместим. И ни отвориха, освободиха ни един клуб. Един голям клуб с една голяма зала. И всичките семейства, които са дошли, правиха от своя багаж такива прегради, да могат да се разместят и да не бъдат в едната... Незабравим спомен изобщо. Беше много горещо и нямаше работа и искаха да бират хлопък, не го знам. Памук. Памук, да, да, памук. Обаче всички, които са дошли, имаха висше образование, бяха лекари, инженери и това... Високо образовани хора. Да, и това за тях беше много дико. И майка ми имаше късмет да се устрои в детската градина да играе на акордеона за децата. Да свири, да. Да свири там. Обаче така се случи, че моята баба по бащинска линия имаше роднини във Воронеж. И те ни направиха покана. Написаха, че ще направят пълна издержка материална и с жилище, да ни разрешат да се върнем във Воронеж. И ние живеехме в Пахта-Арал, може би 2-3 месеца, не знам колко. Това е на края на света. Да, това е не само на края на света, това е на края на цивилизация. Аз така мисля. Обаче най-интересното стана по-нататък, ако можеш ти кажа. Да, разбира се. Аз, когато вече пораснах, се поинтересувах за това село, за тоя Пахта-Арал. И намерих го в интернета. Искам да кажа, че до сега хората, които живеят там, помнят българите, които са дошли от... Има си хаз да не ги помнят. Защото те направиха там голям парк. Не всички можеха толкова бързо да напуснат Пахта-Арал. Някой от тях живееше там, може би, 1-2 години. И до сега са с голяма благодарност към тия хора, които, както те пишат, върнаха живот в тяхното село. Много мило. Много мило и много красиво е това. Уважаеми зрители, сещам се за нещо друго, един факт. Гръцките студенти, които учат в България медицина и особено стоматология, искам само да демонстрирам нещо, което го знаете, но нека да си го кажем. Качеството на българското медицинско образование. Всички гръцки студенти, които се дипломират и станат доктори, лекари, когато отворят кабинети в Гърция, освен имената си, отдолу пишат с големи букви «Дипломиран в България», което е вече една индикация за качество и за авторитет. И тези лекари са най-търсените. Сигурен съм, че и нашите специалисти, които тогава са се установили в Пахта-Арал, ли, както го казахте, са били на много високо ниво и са впечатлили местното население. За това се радват и на любовта, която не е забравена и до днес. Продължи, Кубичеш. След това, когато се върнахме в Воронеж, ние се наместихме при брата на моята баба. Живеехме в тяхната къща. И бащата и майка веднага можаха да намерят работа и се наместиха в болницата, там работих. И аз, обаче аз веднага се разболях много силно и напуснах една година, не можах да отида на училище. И след това стана въпроса, че никой не дава на нас жилище, трябва да живеем там. И бащата и майка отидоха към, не знам как това се казва, към кмета, може би, да, така. Общината. И казаха, че ще се връщат в България, защото няма къде да живеят. И тогава? И тогава веднага ни дадаха два апартамента. Единия за нашето семейство и другото на семейството на бабата. А било ли е възможно това нещо, защото това също е интересен момент, било ли е възможно някой да ги пусне да се върнат? Или просто са заплашили, че ще станат неблагонадеждни? Не. Аз да кажа, че от всичките семейства, които се преместиха в България,
след 4-5 години много хора се върнаха. Много хора се върнаха и в Русия останаха само 4 семейства. Аз наколко аз зная, не съм уверена в това, че беше 4 ешелона с руснаци, които отиваха за България. И от тях останаха само 4 семейства. Останаха тези, които имаха някакви роднини, които могат да им помагат. И на които са дали жилище. Да, и на които са дали жилищите. Всичките другите се върнаха в България. Значи, аз си давам сметка сега и си обяснявам, че това е било възможно, защото те са били граждани на България. Да. Ето, тук искам да се спрем на твоя опит в това отношение да разкажеш, да, за българското гражданство. О, наистина първата идея за това беше на моята дъщеря. И тя ми, мъжа ми също искаше, той идваше няколко пъти в България, влюбеше се в България и той всеки път ми казваше, че ние трябва да отидем в България, защото много му харесва тук и на дъщерята също много и хареса. Таман, че нито един, нито другия не знае български език, обаче тук се чувстваха като вкъщи. И те ми накараха да се върна българско гражданство, защото нали, аз бях родена в Пловдив и имах право такова. Майка ми имаше българско гражданство от 95-та година. И ние с дъщеря дойдехме тук в Пловдив, аз да се извадя документите. Аз не мислях за възстановяване, мислях да получа българско гражданство. Обаче оказа се, че нашето заминаване в Русия мина по край всичките тези, как това да кажа, административни подробности. А къщата, където ние бяхме регистрирани, беше съборена на 65-та година. И затова се оказа, че аз живеех в България до 65-та година. Така, разбрахте ли, уважаеми зрители, че Елизавета Александровна не си е загубила, без тя да знае, българското гражданство до 1965 година, т.е. до когато си станала абитуриентка в Русия, без тя да знае това. Да. И това е действително е обяснимо е до някъде, защото ти си българска гражданка по рождение и след като не си заявила отказ от българско гражданство, няма никакво основание да ти го отнема. И според мен точно така е и станало. Да, и затова, когато подадохме документите в София, казаха какво да получаваш, ако го имаш. И аз го възстанових много бързо, за 5 месеца ми го направиха българско гражданство и след това се почна нещо необяснимо за мен. Като че ли някой ми водеше, аз почна да търся. Реших ми направо веднага да се връщаме в България. Не знам защо така. Никой не ми вярваше, че на толкова бях вече на много години, бях се пенсионирана, че ние ще се върнем в България. Освен това с възрастна майка, която между другото е жива и здрава, уважаеми зрители, Господ здраве да я дава. Майка ми е на 93-та година. И тя винаги ми казваше, айде да се върнем в България, айде да се върнем в България. Може това се натрупа в моята глава. И имах голям късмет, не знам защо, и кой ни помагаше. Много бързо намерихме жилище в Пловдив, пенсионирахме, оставихме работа и за 2 седмици се преместихме в България. И сега сте доволни и щастливи, че живеете в родината си и че имате такава, че се радвате на вниманието и на съседи, и на приятели, и на роднини. Да, имаме много хубави съседи. Имам тук приятели от моя възраст, които ги познавам от млади години. И всички са много внимателни към нас, много ни помагат. И нямаме дума да се връщаме. Уважаеми зрители, сещам се за това, което казах в началото на предаването, за човечността на българския народ. Който ви каже, че нашия народ е лош, всъщност лоши народи няма. Тук искам една голяма скоба да отворя. Нито руският народ е лош, нито българския, нито турския. Ще стане по-късно и за това. Нито който и да е народ в света. Има лоши управници. И трябва това нещо ясно да разберем и да спрем с нашата омраза към народите и към хора, които не заслужават това. Нека да включим един зрител, те имат предимство. Чуваме ви. Вие сте... О, добър
Здравия, Мудин и Чао. Здравей, приятели, слушам. Това искам да потвърдя. Благодаря ви, господин Радел. Не трябва да бърка политиката с отношенията между хората. Ето тази приемственост, която показват и това прекрасно отношение към тази дама и рода и всичко показва, че това какъв е човек по народност няма никакво значение. Важно е как се държи с другите, кома отношението, да е прекрасна дама, да е жива и здрава. Така че не трябва да се бърка политиката с човешките взаимоотношения между хората. Човешките взаимоотношения са нещо прекрасно, когато човек не бърка политиката с другите неща. Чисто човешките, чисто нравствените, които в момента вие обсъждате. Прекрасно предаване и прекрасен сте винаги, господин Андел. Знаете, че аз споделям вашите позиции идеологически като човек. И тая дама успехи пожелавам да е жива и здрава. Благодаря, господин Воденичаров. Благодаря, както винаги, много мило. Благодаря, жив и здрав и вие да сте. Не случайно казах това, уважаеми зрители, защото има много доброжелатели в кавички, които къде седнат, къде станат, говорят срещу народа ни, че сме били лоши, че сме зли, че сме коварни, че сме... Вярно, имаме си своите недостатъци. Но това, което нашия народ е направил, не само към тези страдалци, белогвардейците, а тук отваряме една скоба, това не са били само военни. Това са били учени, това са били лекари, това са били учители, това са били хора на изкуството, ще видите малко по-късно, които са намерили убежище не само в България, но и в Франция, тези, които са били по-заможни, в Америка, в Турция, т.е. Османската империя. Навсякъде те са се интегрирали. Но нашия народ е проявил такава човечност, с която малко народи могат да се похвалят, не само към тях. Спомнете си какво, как постъпваме и с над 1 милион бежанци по време на войните. Вярно, те са наши сънародници от Македония и Беломорието, но белогвардейците по-малко наши сънародници ли станаха? Ами какво да кажем за арменците, които след 1915 година, след геноцида в Отоманската империя, също така намират убежище. Режисьора на предаването е потомък на един от тях. Така че, действително това, което каза господин Воденичаров, трябва да стане наш принцип, че лоши народи няма, а има лоши управници. И да продължим, ако не възразяваш, за връзките и за нашите отношения, които бяха по време на така наречения застой. А в някой в Русия твърде, че всъщност това било разцвет. Историята ще каже, говорим за епохата по времето на Хрущов и на Брежнев, когато си гостувахме. Тоест аз не съм, моите родители, нейните родители. Почти всяка втора година те идваха на гости в България. Почти всяка втора година, ако не се лъжа. Така беше. Моите родители по-рядко. Мисля, че два пъти са идвали само при вас. Но връзката си остана, кореспонденцията си остана и голямата приятелска, братско-сестринска любов между твоята майка и моя баща. Не само кореспонденция. Ние получавахме българските вестници. Да. Кажи какви български манджи сте си готвили. С български манджи това има голяма проблема, защото много също е интересно. Не знам има ли това как някакво значение. Обаче българските и руските продукти са различни. Различни са, да. И, аз и първо... това го виждаме и в Березката сега. И аз първото време не можах да свикна да готвя с български продукти. Какви манджи готвя? Имам различни вкусови с мъжа ми, защото той, нали, е руснак. И аз много обичам шкембе, чорба, пача, фасул и когато ги готвя... ти си българка, как няма да ги обичаш? Нека да видим още един зрител има. Вие сте, уважаеми зрителю. Добър ден, господин Ранделов, Мечев на телефона. Добър ден, господин Мечев, радвам се да ви чуя. Така, бих казал, че ние сме прели тия белогородици. Това е елита на Русия, на Съветския съюз. Елита на Русия, елита. Това са хора, както казах, не само офицери. Това са учени работи, интелигентни, възпитани. Господин Мечев, само секунда. Спомняте ли си преди 20 години във Франция имаше един министър-председател, потомък на такива белогвардейци, учени. Той се казваше. Руското му име беше Андрей Береговой, но на френски беше Анре Береговоа. Да. Спомняте ли си го? Но,
Да, той после имаше тежката участ да посегне на живота си, но това са подробности. Но той беше потомък именно на такива елитни руски емигранти. Продължете. Имаше вход, имаше един, който също баща му беше белогвардеец. А ето и той, природно възпитано момче, личен пой приятел, той си отиде, Мишо. Аз не познавам един и в Стамбулийски имат така белогвардейци, това са елита. Значи, точно така. Да ги изтребат, те ги направиха да се изтребат. Значи, за съжаление, по-голямата част са били избити. Имаме такива хора в България. Но тези, които са останали навсякъде, са се интегрирали в обществата и са дали своя принос за културата и за изкуството. Ми да си спомним какво преди няколко... Скоро беше тук точно от това студио. Димитър Хаджи Петров разказа за хор Гусла. Ми това е едно богатство в нашето певческо изкуство. Еми, да. Не само така, даже, както казахте, даже на моята съпруга, баба и дядо са от Бидия Гач или нещо, днес се казва Александрополис. Да, така го кръстиха гърците. Да. Те не са нито македонци, нито гърци, чисти българи са. И даже дядо се казва Дух, някой ще казва Дихан. Как Дихан? Дихан, защото е кръстен на Свети Дух. Даже ние в Стамбулийски църквата се казва Свети Дух и празниката на Свети Дух е празника на града три дена. Стамбулийски не работи. Но това е тук след демокрация, след тази демокрация, защото по време на социализма, така да се каже, прави се курбан, идва МВР-то и го разсипва. Да. Е, това мога да кажа, че къде е сега църквата? По поддържание на Съветския съюз разсулиха църкви работи, не се учи вероучение, трябва да се учи, защото ето една Турция, която той е един и същи Бога. Но само на пазара едно черже и две тук никой ни бара. Уважение на майка и баща. Точно така. Ето тук лека по лека изчезва. Точно така. Те ме изслушахте. И аз ви благодаря. Ами това, което каза господин Менчев, също редовен наш зрител, това е съвсем вярно, това е самата истина. Още едно потвърждение на тезата ми, че лоши народи няма. И има от какво да се получим от всички народи, дори от турците. Тяхната богобоязън, запомнете тази дума. Един народ, който е богобоязлив, не е лош народ, независимо каква религия изповядва. Да чуем още един зрител. Слушаме ви, зрителю. Добър ден, вие сте. Намалете телевизора, ако обичате. Той се изключи. Ще помоля режисьора да покаже втората група снимки. Те са всъщност две. За да разкажем... Ало, Ончо, чува ли ме? Нека втората група снимки, двете снимки, които са с казашката трупа. Извинявам, уважаеми зрители, това е снимка, една от двете снимки, след малко ще видим и втората, на знаменитата казашка трупа в Цареградския държавен цирк. А, може би, аз не знам такива. Така, аз обаче го знам и го проверих. Това е една трупа, която печели страхотни... Един зрител. Слушаме ви, уважаеми зрителю. Господин Анделов. Да. Слушай ви, господин Гагов. Поздравявам ви. Благодаря. Искам да разкажа за отношението политика, гражданство и т.н. България, Съветския съюз. Само да не се отплесваме много и да не политизираме много въпроса и темата, защото темата е зададена. Да, благодаря. Темата е съвсем в рода ви. Чувате ли? Да, слушаме ви. Мой колега, баща му, бивш партизанин, отива и следва за строителен инженер в Ленинград. И 51-а година се залюбва сина от неговите преподавателки и се ражда моя колега, 51-а година. При което и двамата са изгонени. Всъщност преподавателката е изгонена от Ленинград с детето, а той е изгонен от Съветския съюз като хулиган, българин хулиганин. Връща се и завършва в София и след смъртта на Сталин с
се прибира, вече пристига, рускинята пристига с детето си и почва да живее в България. Но той си остава руски гражданин. След това се ражда брат му, български гражданин и така нататък. И идва едно време, в което нашата партия правителство реши, че пак трябва да увеличава състава на комунисти. И тъй като той е син на партизани, веднага му предложиха да става член на партията. И отива сега, аз бях свидетел, нали, как той подписва там формуляра. И стига до момента, в който трябва да напише гражданство и чужди езици. И той пише руски гражданин, владее руски език като чуш. Те му викат, чакай бе, какъв чуш език? Това ти е родния език, ти си рожен. И той вика, добре, владее български език, чуш език. Те му викат, как бе, ти ставаш член на БКП? И той човека взе да зачерта всичко и вика, не владее чужди. И в крайна сметка стана ли член на партията? Той се изключи, да. Ами да, такива парадокси. Това... Ба ти се смееш, но това действително бяха едни от многото парадокси на оная система, която даде своя отпечатък и в нашето съзнание, и в нашето поведение. И за съжаление има още хора, които изпитват някаква носталгия към онова време, защото според мен това бяха хора, които бяха научени на лесното и имаха своите привилегии. Но нека да чуем още един зрител. Ало! Вие сте? Здравейте, уважаеми събеседници! Здравей, дядо Владо, радвам се да те чуя. Я се радвам. Сега, в битността си шофьор на автобус на Балкантурист, лятно време ходихме на Черноморието да подсилваме там местните Балкантурист. И откровено да ви кажа, откровено, най-ми беше драго да работя или да привозвам руски групи. Сърдечни хора, хубави хора. Какво да ви кажа? Верно, малко така, в някои отношения от начало свитички, обаче като си с тях постоянно, те си разкриваха душата. И 1964 година привозвах съветски групи, руски групи, туристически, които идваха със самолет във Варна, прекарваха там отпуската и за 4 белонощи ги привозвах до София. С приспиване в Търново, Габрово, Пловдив и накрая София. И съм запазил такива спомени от тях, които и като идва на ония свят, един ден ще се спомням. Няма да забравя, че в една от групите беше академик Сребров от Ленинград. Също така от групата на писателите беше Тарковски, полковник от Съветската армия, инвалид и неговата съпруга също поетеса. Имам картички от тях с адресите с всичко. И няма да забравя съпругата. Тя беше една хубава, така сложна жена, мъщерана, така си каже. И когато пристигнахме в Търново вечерта да приспим, и минахме по стария път, там през Железарци, там са едни такива серпентини, и аз внимателно, нали, за да няма люшкани, защото немски хора така понасят такова люшкани в припътуване. И тя ми каза, Володинка, а интересното е, че те винаги в умалителни такива изрази имат. Нежни, мили. Така е, дядо Владо. Само ще те помоля, дай малко по-бързичко, да могат да се обадят и други зрители. Слушам. Добре. Сега, от тях, също така, в една от групите беше герой на Съветския съюз, генерал Жан Грива. От него имам подарък едно янтерно цигаре. И така нататък. А пък тук в България, в село Три Водици, Пазарджишко, живееше едно семейство Тарасенко. Те също са били гвардейци и си спомням, беше един набит старец, така сложен, с една горда осанка,
с една бяла брада и с дрехи, които много приличаха на тези тяхните казашки униформи. Бабата пък беше в типично български, тя също рускиня, дрехи. Благодаря, дядо Владо. Благодаря ти, жив и здрав да си. Благодаря. На вас, че ме слушате. Да, благодаря. Спомени. Да, това събуди спомени на другите хора, които може би вече са забравили за това време. Да. Ами, забравихме да кажем, уважаеми зрители, че снимките, които показахме от Цариградския държавен цирк, там е бил брата на твоя дядо. Той се установил там и той е бил един от главните действащи ездачи, така да се каже. Пак да повторя, тяхното майсторство... Всички циркови и днес. Но да чуем още един зрител, имат предимство зрителите. Ало, слушаме ви. Ало. Слушаме ви. Ало? Да, слушаме ви. Здравейте, господин Николаев, ако не се лъжа. Вие ли сте? Аз съм, да. Добър ден. Специални поздрави и благодарности към вас, господин Анделов, че най-после видях в тази телевизия Русиня, ама истинска. Истинска Русиня. Ами, има и други истински рускини. Има и други истински рускини. Кога е по-хубаво от нас? Точно така. От мен още повече радвам. Извинете, обаче аз малко по-друго мнение имам по някои въпроси. За сърдечност и откриване на душа от комунисти още не съм виждал. Ми не мога да съгласа с такива приказки. Господин Радов мога да я познава. Обаче още веднъж казвам. Пред нас е една истинска рускиня. Благодаря ви от нейно име. Тя е... Благодаря. Ами... Да, какво да кажа. Споделям това мнение, господин Николов. И аз така мисля и затова приехме с желание поканата на господин Тодоров. Тя отначало се опъваше. Беше, понеже никога до сега не е била в телевизия. Но аз успях да я убедя, че няма от какво да се страхува. Нека да чуем още един зрител. Ало, вие сте? Здравейте! Добър ден! Да се включа и аз. От пловдивските хора нямам спомени от тази белогвардейска група, но искам да ви кажа, че селата около Пловдив имаше много свещеници белогвардейци. Това е вярно. Точно, да щяхме да ги забравим. Белогвардейци. А така и бяха много ви хубави хора. И в края на 6-те години аз и брат ми бяхме кръстени от белогвардейски поп. Благодаря ви, господине, много... На баща ми, чичо ми, не знам, но сигурно и те са били, нали, че църквата беше много че поддържана, много хубава, баба ни наводиш и там, това ми са най-хубавите спомени като малко дете. Благодаря, че ме... А кое е селото? Кое е село е това? Ми това са Катуница, Караджово, Болярци, да, Моменско, да. Все белогвардейци бяха. Да. Вероятно, Ягодово. Да, Ягодово, Катуница бяха все белогвардейски попов. Дочуване. Дочуване, благодаря ви, господине. Еми ето, щяхме да забравим и за тях. Така че, както каза един зрител, тези хора са елита на руското общество. Не случайно те са се интегрирали навсякъде и навсякъде са дали своя отпечатък в народите, част от които са станали и те. Да чуем още един зрител. Слушаме ви. Добър ден, господин Ранделов. Добър ден, господин Киров. Айде ви, къде ходите вие, бе? Абе, къде ходя? Аз просто... Ние с вас малко за Тусен, обичаме Тусен, критикуваме, но все пак сме по политически неща, мислим по един същи начин. Та да се каже, горе-долу се разбираме. Но не съм съгласен с мнението, което изказа дядо Владо. Той се възхищава на съветски граждани, на съветски изроди. А какво лошо има в това? Моля да внимавате с епитетите, защото не са уместни. Сега, вие сте антикомунист, подчертахте го. Така е. Питин се карахте при два месеца тук за ленинизма, за комунизма. Тогава тай много ме харесах. И какво излиза сега? Ще се радваме на дядо Влад, че възхищава на Съветския съюз и на Съветския... Не на Съветския съюз, а на гражданите на Съветския съюз. Не дейте да бъркате понятията, господин Киров. В началото на предаването ви казах... Той каза герой на Съветския съюз!
Еми какво като е герой на съвет? Еми какво като е герой на съвет? Имаше и герой... Не е ли човек? Тя на нищо с белогвардейците! Това са убийци на белогвардейците! Защо уби? Защо не допуснете, че този герой е по време на Втората световна война? Откъде на къде трябва да е убиец на белогвардейци? Ако не, той неговите прародители... Ама и за това нямате информация. Вие сега почнете да обобщавате. Не сте прав тук. Вие сте уж противник на Съветския съюз, не... уж сте антикомунист. Аз съм антикомунист и съм... Господин Киров. Господин Киров, и слушайте ме. Явно не умеете да слушате. Не бъркайте идеологиите с народите. Ще родина сигурно прегърнат с Битин. Ако няма да се отсюда, ако видим да се прегърнете с Битин. Е, това едва ли ще стане някога, но просто... Викът ще стане, дочуване. Добре, дочуване. Имаме и такива зрители. Сега вари го, печи го, Киров е един от тях. Той си е наумил, че щом някой е комунист, той е звяр, той е мръсник, той е... А между другото, той обобщава и всички съветски граждани с комунизма, да, което изобщо не е вярно, господин Киров. Огромното мнозинство от тях въобще не са били членове на КПСС. Това е въобще не са били членове. Но когато хората обединяват политиката и хората, хората са други. Ако искаш, мога да ти кажа една малка история. Тя с удоволствие. Не е за България, не е за Русия. Аз имах такава работа, че последните 20 години аз много пътувах, имах командировки и срещах много хора. Аз бях в Индия, в Китай, бях целите това, бившия Съветския съюз. И да ти кажа, че хората са други. Не са такива. И българите, и румънци, и германци. Вътре хората са други. Те обичат единия друг и нямат никаква вражда. И аз винаги се смеех, когато ми питат откъде си, къде, когато пътувах, аз казвам, че аз съм човек на земята. Аз нямам никакви как враги. Врагове? Врагове. Нямам врагове. Защото аз обичам всички. Всички са моите братя, защото са родени на земята. Точно така. И много мило казано. И това е една от изконните християнски черти, господин Киров. Комунистите не успяха да изкоренят християнството, а руснаците са много по-християни от нас, защото те са много по-открити към Господ, отколкото ние. Но да чуем още един зрител. Вие сте, уважаеми зрителю. Владимир Чаров. Да. Искам да кажа... Моя опонент, това не се каже Киро, не трябва да се обобщава това, което вие казахте, и не трябва да се смесва от понятията. Тук говорим за народи и за политиката, тем друго тесто. Просто не трябва да се смесват нещата. Е, нали си го знаем, Киро? Сега... Да, не... и аз благодаря. Да, прекъснахте, но аз мисля, че... Аз искам да се върна към тая последната снимка, защото тя имаше много лошо продължение. Кажи. Защо моите дядовци и баби не се върнаха по-рано в Русия? Ето неговия брат от този снимък. Той се върна в Русия на 21-а година. И това беше ужасна история. Беше цял кораб с руските имигранти, които от Турция. И когато напуснаха кораб, поставиха ги пред този кораб и всички ги убиха. Ами, за съжаление... Ето това е като едната от чертата, какво може да бъде, ако човек... мисли само като политик. Да, ама не, това, този пример, който даваш, това е типичен пример на болшевизъм в действие, да, на комунизъм и това, но аз пак искам да се обърна към зрителите и най-вече към господин Киров. Господин Киров, не може да се смесват понятията. Да, не може. Не може да обобщавате, че целият народ е такъв. Госпожа Адамова и тя ли е такава според вас? Много ви моля, бъдете по-трезв в преценките си, не дейте да обобщавате, не дейте да се така увличите по един друг зрител, който напоследък много често се обажда. Знаете за кой говоря, но дочуем още. Слушам ви. Да. Ало? Да. Ало? Намалете телевизора. Добре, добре.
Алло? Да. Алло? Изключете звука на телевизора, изключете го. Добре. Вие сте сега, говорете. Алло? Да. Обаждал се един музикант, ръководител на оркестър Родопи. Много се радвам да ви чуя. По вашата телевизия там и по всички национални телевизии, искам да кажа две думи. Боли ме сърцето. За мен Русия, ако нямаше Русия, ние нямаше да има и България. Те дадаха много за нас, колко жертви, колко чудо. Русия си е Русия и Русия е най-великата страна в света. Обичам Русия, обичам руснаците, защото са много благородни хора. По-хубави са от нас българите, по-хубави. Благодаря ви, господине, благодаря ви. Българите са много. Аз не споделям всичко, което каза той. И не крия, че не го споделям, но всеки човек е в правото си да има своите убеждения, своите любови, своите омрази. Така че ти сама виждаш, това е една свободна телевизия, в която всеки може да се обади и всеки може да изкаже мнението си, но да чуем още един зрител. Алло! Алло, господин Разделов. Да. Да се разберем като мъже и като хора. Нищо против няма госпожата. Тя казвам, че е робиня на комунизма. А заради такива революционери, като вие, където спорите бити за Ленин, станали от такива хора избягала. Е, това е вярно вече. Това искам да кажа. Тук вече казахте нещо вярно. Чухте ли го показа? Кой? Не ви отърва. Ама защо не си признаете, че такива хора, дето казват, обичат Русия. Те не обичат Русия. Те обичат комунизма на Русия. Аз нямам нищо против тази госпожа. Ма нищо. Напротив, казвам, че тя се е изпатила съчувстване от комунизма. Благодаря ви, господин Киров. Благодаря ви, това вече беше умно и важно. Което вие го казахте, че аз съм обиждал това или това. Благодаря. Така, да продължим по-нататък. Имаме още 5 минутки ни остават, ни каза режисьора, но нещо, което сме забравили да кажем, нещо, което пропуснахме да кажем. Искам да кажа нещо, което във връзка с притесненията на Лиза, че няма да говори добре български. Тя е автор на няколко нови български думи. Ако обичаш, разкажи за някой от тях. Но какви думи? Това е смешно. Не, кажи го. Кажи го. Аз държа да го кажеш. Държиш да го кажеш. Аз имам една приятелка, която прави азбучник на моите думи, които аз измислям в България. Нали аз знаех, когато дойдох тук преди 7 години, само думите на 7-летно детето и много не знаех. Не знам какво се казва. Беше ми много трудно. И затова... Ама как мога да наричам жената, която идва да взема как това? Показанията на Водомера. Показанията на Водомера. Разбира се, е водомерката. Така че, уважаеми зрители, жената, която е инкасаторка, всъщност тя е водомерка. Да чуем още един зрител. Ало, той се изключи. Опитайте пак, уважаеми зрителю. И така ставам няколко думи и тя понякога ми се смее, че аз правя новите български думи. Може и такъв принос да имаш един вид. Защо? Откъде да знам. Да чуем още един зрител. Да, уважаеми зрители, слушаме ви. Ало? Да. Господин Радилов, да. Добре да познавате. Обичам руснаците истинските. Мерси. Ами такива като госпожата. Истинските руснаци. Да го кажи тези път. А глас, господа, бъдете жива и здрава. Благодаря ви, господин Николов. Благодаря ви. Що вам про меня сказал? Да бъдете жива и здрава. Мерси. Добре. Какво да кажем? Да пожелаем здраве на теб, на твоя съпруг, на Валера. Да пожелаем здраве на дълголетната ти майка, сестричката на моя баща. Уважаеми зрители, аз така я наричам Людмила Лаврентиевна за царинна я. Вижте само каква фамилия. Казах нещо в началото за достолепните фамилии. И да се надяваме, че и друг път ще ни гостувате в тази телевизия. Виждате, че не е страшно. И благодаря ви и на вас, уважаеми зрители, за активността. Бог да пази България и здраве и успехи на вас.
Благодарю.